И здравейте, аз съм Мендес и днеска ще правя оцеляване, двойно, при това. С унелфине. Двойно или нищо. И така, нека да отидем за дърво. Аре, идвай. Ама аре в някой друг байам. Тоест, Google много тъп. Телепортвана в някакви гадни байами тук. Ти не го разбирам как винаги те губя. Какво? Ти не го разбирам как винаги те изгубва. Как те и винаги ме изгубва? Аз те изгубвам. Ами че аз бягам, ти някъде занимаваш. Не искам да. Че аз се телепортна пред тебе. Ма не знам защо фъпа не толкова намаля. Аз убивам кокошки. Добре, чай сега да видим. Нещо фъпасът ми малко, тога малко. Добре, викам да отидем в някакъв друг байом да потърсим. Или пък да намерим някакъв остров малък. С лодки. Защото ми се играе на Исланд. Ама ако намерим и ще играем, иначе няма. Ти остана там горе. Както и да имаме предостатъчно дърво. Ти айс направим лодки. Ти колко дърво имаш? Дулява. Да съм чупил. Убих три кокошки само. Ела ти дам малко, да си направиш лодка. Или пък чупи някакво с брадва за нализане, че да става. Погина. 28. Ти тук. Направи си го. Между другото, ще дам IP-то в описанието на клипа. На сървъра. Аз съм хостера, пък той е VIP. Направи си това, пък аз ще отида за още малко дърво и тие да си имаме там. Ще бъде кратки тебе. Чупил. Ай, сега да видим там има ли океан, каквото и. Защото ако е река няма да стане. Няма Реките, ще си плува. Трябва да отбием малко кокошки тук. Аз убих 3. Добре. Той мисля, че е река, като гледам. Не, почвам пътя ми, за мен ти не мога да разбера дали е ръкари. Ами, мисля да спре клипа, докато намерим някакво хубаво местенце. Само да убиме тези крави. Да. Все ги бъркам. Овце. Таман за... Леглата, да. Ти там има доста... Как те изгубиха, бях до тебе. А не, за теб са. Айде, умрете. Умрете. Имам 6, вече достатъчно са, нали? О, и крави намерих. Може би ще оцеляваме тук, няма да търсим никакъв айланд, ама ако намерим, по-добре да оцеляваме там. О, тук има отоне с нормалните дървета, готините. Мен най-много ме кефят. Берете. Нормалните. Мен берете нормално. Говори по-силно, не се чуеш изобщо. Мен пък берете дървета по макефят. О, ето тук бяло дърво за тебе. Ако искаш. Вземи. Значи... мисля, че ето и там вече е океан. Май. Сега ще видим. Или Ти си жаба. Ще те убия, свиньо. Свиньо. Ще има една крава. Какво? Бата, дай малко место, че ще умре тук. Малко място да ти дам, ли? Месо е. Аз чух място. Не знам защо леко почна да ми лаги, ама чая да си спра някакви неща. Че лаги иначе. Тук всичко си е добре. Така. Добре. Трябва да побързаме комари. Няма къде цепи. Айде да живеем някъде тук. В нас пещера, ако искаш. Там ще намерим повече ресурси за по-кратко време. Пък после може там да се направим на равното място. Къща.
Я вземи тези неща и идвай в пещерата. Шугаркейн. Да, шугаркейна. Опа, то взима равин. Няма да живея в равнините, добре си. В равин малко трудно се живее, но... Изрази навсякъде. Ай, може да си направим къща близо до равина просто. Първо дай кола да намерим на лата. Какво? Кол. Добре, ти взели шугаркейна. Да, те. Чай да си направим такос. Крафтинг тейбъл. Ние ти имаме. А ти взели го. Ами ай, слагай тук пък. Ето и го слагай тук. Да, е там. И е тук. Мога да сложим още два и да е по-симетрично. И трябва да направим врата. Аз ще направя. Аз направих вече. Добре. Тей. Един момент само да сложа тук едно дърво. Браде! Много имаш такъв гаден навик. Да пречиш. Тук си имаме един приятел навънка. Падай да коза. Значи тук ще направя... Опа. Тук върша. Бате тук правя леко мост. Долу има ера. После ще го вземем. Само да обзаведем тук. 6. Аз ще направя. Какво ще направиш? Чест. Да. Добре. Ама чай малко. Не пей се. Аз после ще ти кажа къде го сложим. Вече направих 2. Приема аз после ще ти кажа къде ги сложим. Но е тук да ги сложим, виж, е тук да е един, а тук да е другия. Не, няма да е там. И аз точно ще си помисля, че ще искаш. Вземи ги, после ти ги сложи някъде. Добре, я мръдни. Трябва да направим още една печка, да. Ела да изкопаем тук една дупка някаква. Ига. И затвори вратата. Да има къцко. Така. Значи аз ще направя следващата пещица. Другото, в Рапса има ли някакво копче за спиране клипа на пауза? Не, няма. Добре. Всички програми освен Fraps или Astro, Action. Тя е по-хубава от Fraps според мен, ама аз я изтех. Да. Добре. С нея снимаш иначе колкото искаш. Я, дай ми ти сложи. Това. Майко, нуб. То. Сега един мой приятел ме на линия, сега ще ма звъни се. Напред на отпочиващ. Нещо. No. Ще разваля тук клипа съм. Страшно. Чакай, тук да го... тук го... Да. Тук да го облицоваме. Ние ще се върнем като го облицоваме. И здравейте, готови сме. Облицовахме го, затова сега ще сложим честовете. Те са от теб. Поосветихме малко. Тей. Значи, вижте как ме скина. Хо-хо-хо, дърво. Пича имат казва с него, то се скрива в едно. Да. Ай сега да правим такова. Аз прибрам лодката. Айде да направим такова. Прибери си в пълниче с лодката. После ще си прибера нещата сега. Чакай, дай да го правим, опа. Да го правим, да го правим 3 купчета, брат, тук много тъпо ти. Винаги се блъскаш. После ще го оправим, бе. Тя че много викам на микрофона. Ние после тук ще правим такос. Виж как ще е.
Виж, не е ли по-добре? Да си пускаш главата си. Веди да знам, бе, при го там както искаш. Целта е да стигнем по този път до това. Ние нямаме то, чове. Тук са на клипа няма се вижда нищо почти. Ето така. Да, те сте тук. Равина. Да, то ти ми беше целта да стигнем до равина чрез типъч. Тук мога да направим стъпала, ако искаш. Чакай, ето е овцата, която бутна. Да, бе, нашия приятел. С тя бутна и сега ще ги. Аз, значи, ще малко съм. Овце. И здравейте. И пак съм тук, бях на една екскурзия. Де. Значи, трябва на изход. Аз ще следя долу в равина. Аз имам да се ударя нещо. Какво викаш? Айде. Но в трябва ми кирка. Аз имам. Ще си взема от кита. Това е нещо като чица. Трябва да направя време за този кит. Не те го 5 минути. Ама трябва да разбера как. Ябълка. Това ще митна. Кирката. Ти. Да се жертвам да Тук казва. на пътче. Казвай да се жертвам. Или Iron Coal нещо взели. Взех. Това аз скачам. Пази, аз се страхувам да направя. Там има направя. Кол, точно което ми трябваше. И аз ти търсих. Шугарки, много е трудно. Си го брат. Ето още айрон. Над главата ти. Имаме кит до Толс, ама няма да го използвам, защото няма смисъл. Той вече много такъв. Много неща ни дават. Диамант е на кирка с късмет 3 или 2 или колко беше там. Не помня точно колко. Може по-нататък да се вземем, примерно, ако имаме нещо да щупим обсидиан. Ако намерим, примерно. Ама нищо няма. Такова. Те, значи аз малко тихо говоря. То ще го оправя. Ти, ай да се качим да е там горе до крипъра. Да го видим какво прави този крипър. Майко, аз нямам сърца, бе, защото съм с толкова малко сърца. Чай, ние нямаме ли храна всъщност, като се замисля? Да отида да ям нещо, да такова. Ние дори не си го седнахме като помня бата. Какво не сме направили? Какво? Аз стъпала ще направя. Ами преди стъпала, ма говори по-силно пак ти казвам, защото не се чуваш много. Не си сетнали хова. Аз не те чувам тебе, а пък как ще чува това? Ще чува на клипа, може би няма да се чуваш много. Затова говори по-силно. Добре. Те. Не се намира звука да си търсим. Ти, значи тук има ядене, много изпечеме. Вече. Как се Имам чувам? 5 айрон. Как се чувам сега? Сега се чува някакво много такъв. Сега? Как се чуваш, ами? Я знам. Сега? Добре си сега. Нещо Ама то ти е от това. От той как говориш? Аз говоря силно с мен. Не бе, човек, това от звука ми на лаптоп. Ти трябва да изпека... не, нищо не е изпека в момента. Сега ще направя легло. Мами трябва... Ще направя легла. Де? Мами трябва такова. Ало. Да. Имам Добре, тук си. върна, обаче съм едно.
Да сичаш, бе. Какви сте с твоите? Говори по-силно, говориш като байба ми. Говори по-силно, ти казвам, бе, нищо не ти разбирам. Камо е на клипа. Ти направи 2 легла. Бради оттам. И говори, иди да мълчиш. Сега какво друго да направим? А чакай, ние трябва малко да ядем. Да Чакай, ядем ли? да, чакай, тук служи една стълба. Ами ще сложим, после ще направим. Абе, човек, старай се да говориш по-силно. Чакай, Аз се стара да говоря силно, а пак ти говориш като... Не знам аз какво. Той те чака ти. Ти иначе сега какво ще правим? Друго. Освен това. Тук мога да направим и ти. дай целия си айде. Какво викаш? Ето ти 2 пържоли. Тук е за мен Това са майде. приятели. Той те чака и Ти, гледа. добре. Тук малко краски ще сложим. Може би. Къде сте спържа? Аз имам много, бе. Сега едно бутче. Дай ми една. Значи 2. Сега нека си направя нещо като наградник. Кожа награда. Някакво подобие на наградник си направих. Тук е моето място. Тук е моето. Къде ми е водката за Бога? Ти, тук трябва да си взема това. Наградника си го сложа. Я, прилича ли ми наградника? Все едно няма се е срал. И пак сме тук. Още нали растени? Аре, вали да валим де. Да копаме. А в то стана нощ. Чай се сейфаем поне на леглата. Като е нощ, нека се възползваме. Лягай от другата страна. Не, аз легна, ама за една секунда. Даже няма и толкова. Те чай се приближи малко до микрофона. Те. Аре, какви сте с глупости да изпраща? Ще е стъпала. Даже не е стъпала. Тези стъпала изобщо работят ли да маса? Защото не се видя нищо като стъпала, така маница. Тук трябва да го изкопаем това. Стъпала или каза или стъпла? Стъпала. Стъпла. Скача. Между другото да кажа, само който не знае, за да се виждат яйдицата на нещата на предмети, натискате H и F3. И ги задържате малко. Малко. Не само да ги изтракнете, да ги писате. Те. Значи, тук свърших. С това. Значи нека да влезем на там, аз трябва да направя малко. Ма те скрипай... добре. Усетиха за. Защото преди малко нищо не правиха. Аз от тях те изобщо не ми правят нищо. Видя ли чивнаване? Какво? Постижението ми. Получи ачивмент. Да, чивам. Добре. Абе, говори по-силно, бе, аз даже аз не те чувам. Бате, кога прася. Говори Чуваш ли? по-силно! Не можеш да Чуваш говориш ли? по-силно, не можеш да си увеличаваш гласа, кажи ми. Сега чуваш ли малко? Да, и те и говори. Винаги. И говори по-разбираемо. Почти нищо не се разбира. Бате, я служа тук при мен едното, че нищо не виждам. Къде се блъска? Опа. Айра. Ти как го изджъмпих яко. То не е труден джъм. Не беше труден джъм. Опа.
Тук айран, че намерих. Ще ни помогне. Бате, дай нагоре сигурно ще има. И сега ще да само да видя спална нещо. Това е спална между другото. Аз го казах вече. Това е Лард Пародес. Да ви го покажа. Това е Лард Джайл отзаде. Джайлоде. Джайла. Така, тук е PvP сервер между другото. Те там джумп малко. Тук има Enchanting, където е Save Zone тук. И тук следите с вечния Save Zone. Осъдите. Тук вътре не можете да фърляте айтеми, а тук можете. И това иска да покажа и да се връщам. Не. Опа. Когато сте деопнати, нямате ранги, ще има някакви си там секунди, за да се телепортнете. Ма на мен ми ги няма в момента, защото съм ранг. Аре, то скрипър не ме ли вижда? Очевидно, опа, това не го загледах. Тук има айранче. Скелет. Ти малко не беше тук. Да знаете, тук няма SMS и такива работи. Да, няма SMS система. Но мен също не ми трябва, защото няма смисъл, няма кой да ги прави тези работи, пък и ни давам ранг на някакви, дето са си поплатили. Защото според мен няма смисъл да плащаш пари, за да си имаш ранг. Някакъв нуб плаща някакви си там пари да има ранг и какво нищо не прави в този сервер. Бате, дай малко да торчва. Има пет само. Има е тук долу и... Прилеп, сега вече как ще го убия. Аз сподарих ли го изобщо? Нещо не разбрах. Там има също. Доста добре се разви. Има LARP Shop между другото и PvP. То спална е PvP и има и още на PvP. Бате, аз нищо не виждам тук, мисля, че още един роби. Аз мисля да спирам клипа след малко. И там ще покажа и PvP-то и след това ще спирам клипа и ще почвам нов. Бате, няма да ти кажа, после само един клип да направим днес. Утре Пак друг. един. После може да си, защото ме чакат на водата. Добре, ай. На мен не се снима нещо. Но аз нямам минигейм после. След това. За пътя ли ги меню? Ти си... Ти бе за Киев. За кому снимаш минигейм? Не, аз мислих за сервера, че слагаш минигейм. То ти е трудна работа да сложиш минигейм. Трудно. Ще намеря някой сервер и ще видя дали ще... Дали ще играя. Аз преди играх, ама унъс песен, дет се слагах на това, на... Това бе, не знам къде изчезна, просто я нямам и... Може да говоря по време на това. Някои ми даваха идея по-добре да говоря, ама според мен не е по-добре, но да. Кирката е ми така. Имаш ли кол? Имаш ли кол? Кол. Абе, почти нищо не разбирам. На кол? Чая да светне тук, че направи някакви точки, защото Ти прави човек. на това, на клипа много гадно ще види. Ще се вижда в момента. 16 торча. Иначе, мисля да свършвам клипа. Ти имаш ли още време? 5 торча. Кога ще излизаш всъщност? Пътено. Между другото, може минигейма да го правя с хак, ама е са. Може и да не е с хак. Ще видя. И аз преди снимах с хак. Те вече сигурно знаят. Доста хора знаят между другото. Що с хак? Какво? Що с хак? Защото и ти. Защото бия на всеки минигейм. Да, аз не. Хакерите остават последни. Бой, докато мърда. Тук няма нищо на мен ми се чупа кеката. Ай, ще го използвам още един път. Трябва да си го правя по скип да не е за толкова малко време. Човек ще ударя да. Ти малко скучно, мога да забързам тук, дето копаем.
правим като кучета. Кучета. Значи от другата страна има нещо. Па! И аз падна. Ама ще точно каза. Да, служи точно. Добре ще е. Опа! Всъщност може да играя Jump Map. Бата, що мара? Няма да е Epic Jump Map, защото... Да. Фак. Крипър. И какво, умре ли? Как беше комата да се върна където мра? Бег! Толкова ли си? Да. Тъп. И едно бег. Хората ще се смеят, бе. Да се мисля. Какво? То ме връща на спална. Майко... Или се телепортираш при мен? Не знаеш ли, че имаш команда ТП? Бягай, бе, Крипър! На 2 сърца съм! Аз иде хайтемите. Този гъс ма удари. Чай да стои тук малко са редженна и ти колко време имаш още да снимаме? Те знам, че колко каш. Нали те чакат? Чакам. На компютрата, що там. Добре, като чакат, след малко ще свършим. Бате. Ай се прибираме в холма, викам. Чакай да обера по-искам само. Добре. Я Не ми си сетахме холма. напиши холм, нали там спахме. Ама то не се сетва по такъв начин холм. То трябва да напишеш с командата, няма да ти стане тъй. Абе, някакъв гледа дърт, грозен шибан, ма цепи и не мога да се кача по водата и сега ще види той. Гледай, сега ще ме уби. Гаден скелет. Сега ще видиш ти. Говно с говно. Тук има 10 000 зомбита, бе, брат. 5 зомбита на едно място. 6 зомбита. Тук да няма спаунер, бе. И бебе зомби! Брат! What the shit? Гледам тук, бе! Бате, аз исках ще телепортирам. Брат, има 10 000. Такива... къде изчезна? Няма. Добре, спасих се от тях. Брат! Човек имаше 6-7 зомбита на едно място. Бате, сега Ето има спаунер. Има спаунер на зомбита. Аз какво ти казах? намери ли го? Телепортирай се. Аз те телепорта. Те, как ми случи? Брат, 6 зомбита наведнъж. Ма таковаха. Ма биха. Да, той го запълни. Може да направим някакъв спаунер нещо. За XP. Да, спаунер. В този Диан ми звъни. Чай да му напиша, че снимам. Че... снимам. Колко има в честа? Че го обра, ама че в честа да. Щипих честа, бе. Добре. Аз ще направя те да не могат да се качват зомбитата и тук и ние да седим и тук отгоре. Бяга тук. Сетни се тук горе холма. Ние ще се качим и сега горе, ще сетнем холма. Да, такова. Сет, примерно... Холм XP, примерно. Сет, хоме, хъпа. Сет, хоме, XP. И ще видим в следващия епизод, дами и господа. Тук при следващото ще го градим. Аз нямам право да се сетвам. Дупка отгоре. Бате, аз имам право само на един с хом. И те. Довиждане.